Здравейте, аз съм Влади Графа и ви очаквам на турнето ми Заедно за децата на България, защото всяко дете има право на щастливо детство. 23 октомври Пловдив, 24 октомври Благоевград, 1 ноември Стара Загора, 2 ноември Бургас, 7 ноември Варна, 8 ноември Велико Търново. Заключителният концерт ще е на 12 ноември зала 1 на НДК. 50% от стойността на всеки закупен билет е дарение към УНИЦЕФ. Билети в мрежата на Eventim, Ticket Portal, НДК, билетните центрове по градовете и на място в деня на концертите. Партньор на проекта е Happy.